Да, желязо. Желязо? Какво метално? Значи, намирам се във Франция на Айфеловата кула и ям френски курасани. Френски курасани, да. Ето е кулата. Ми той направил те снимки по-хубаво. На кулата съм. На кулата. И ето на в Париж. Смитака. Стъмбен за вътре се преоблича. Топа на топа. Е, така, приятели. Е, сега на Ангел толкова ще му е тъпче не е дошло. Но те е добре ли си? Кое? Добре ли си? Каран съм добре, бе. Разхождаме се, нали? Франция. Четирите Франция. Ти си луд, кой не е добре? Що бе луд, кой бе луд, много сме добре. Да не разгледа някой. Въобще не може. Ами къде е той, бе? На Франция курорта. Как беше? Монте Бланк? Не, бе. 4 букви, бе. Монт? Вие сте ли за Монт Бланк? Там, дето ги имаше с един тир, дето ги уби колко хора, бе. Ница. Ница, бе. Да. Интересно тук колко километра е? Ница ли? Не, само че виж, вече не говорят на тяхния си език, говорят на френски. Ма те тук са родили като деца. Само че Ами те? Да седем на хап или така малко? тук вземаш учените и Гледай. Къде отиваме, мамите? Там бензата на войни някакви. Имаш ли, бе? Чакай, бе. Снимаме гърба. Гърба ми снима. Много хора, много работи. Който е, бе? Ще шариш, е? Това е на тази делегация Керлева. Трябва да се пострижа, да се правя, ама няма ядо. Не, вас се плюват. Ще я чекнем да следя. 10%. Так беше. Така. Мирка, ще стигнем ли до Айфеловата кула, бе? Дай да видим едно колело колко е. Виж. 1,70. Да го резервираш след това по колко стотинки бяха? При един час 1,70, бе. Лима. Чай, аз обира сега. Ние пеша не можем да ориентираме да се съберем, но спаляме лайчето. Ти харесва ли сега? Виж. Тя е точно за тебе. Виж. Горито. Картон. Пластмаса, бе. Хайде да видим малко. Хайде, бе. Учи да снима там.
Ей, слушай, значи 1 евро е да го отключиш и след това 30 цента на минута. Да, да вземем по-наколю. Ама... Виж колко е кашона. Каква е емблема? Стигаме пипа. 10 минути 3 евро. 10 минути 3 евро. 10 минути 3 евро. Не бе, ние ще се изгубим с тия колела. Прачина като почне да става паника, ти като питаш на къде я така. Люди хора. Чай го е готова. Е, там много намръщена беше. Е, там също много намръщена. Аз мислих, че французите са по-усмихнати. Аз тръгвам. Гай, ти си готов, облякни. Абе, няма я кулата, бе. Те не се вижда, бе. Как да я видиш, бе? Абе, ти видя ли С тези дървета как ще я видиш? Аз гледам само у вас бител. Добре, той що така е? Що не са го направили паркинг? Ето, не мога навсякъде паркинг. То толкова с коли няма. Не, по реката трябваше да се върви. Той стоян кала пресечеме, а ти му ще отиваш. Ето, най-фута е там. Така. И така. Ехе. Много така. Хоп. Хоп. Коме? Хоп. Коме? Снимам това. Стояне, дай тази камера. Коме? Айфил такова, човек. Вие какво става? Пати кефа. Кажи, Ангеле, духай го. Лукатник. Ето печали. Лукатник. Мите, къде сме? Снимай ме. Я ще снимам тя. Чай това снимам Мито. Я ще снимам като. Снимай. Ай, това продаваш ли? Да, да влезем вътре за стана, виж на стана. Виж колко пашка има, бе. Виж какво са гаченците. Много яко. Ето тук вече е локацията си. Я сте при нас звук. Ще е с камерата.
Много яко. Добре, това кулата, кое е построена? Има ли някакво название или просто красота? Построена, не знам, не съм чел. За нещо, бе? Не съм се интересувал. Знаеш ли, бе, кулата, кое е названието? Дали е като... Нима са наши. Като паметник или просто имало някаква причина да я правят? Не, просто е скулптура, бе. Дали, бе? Някакъв там искал да направи. Сериозно? Да. Гледай, какво е голичка у нас с голия гръб. Гледаш ли ги? Дали са правили заварки, бе? Стояние на кулата, дали са заварили? Има цял мост в Украина, в Киев, без заварка. Без заварка. Без заварка. Тук, той е метрото, дай се качем на метрото. Добре, че тук вирам от глад. Айде бе, нали вървим? Какво тук е? Пенсионер. Не слаба е. Да, бе, това е тая, бе, човек. Имаш нещо капно. Водата, виж малко и водата, тя е... Чай малко. Абе, вие луди ли сте, бе? Ами ти Ти пиян ли си, викай? Ангеле, Напил ли си? Ангеле, да идваш. Ти напил ли си? Да дойдеш да видиш. Всички са напили тук. На пушене. Покадение. Кой имаш тук така? Так, не тръгвам в почника, тя ще е по-долу. Фащаме метрото, майка. Тук може да се стикаме, не? Окей. Ето направо процес за стикане. Каналче. Да се стича. Сират. Въди го на параторите, Илия. Въди го никой не гледа. Той се оглява, значи много разбира дето. Тук няма хора, няма кой да ти посреща. В Киевското метро има 100 жени да те опътват човек. Тук връща всеки... Ма то той не е метро, той е влакове. Той трябва да покупа. Ей, тук чакаме. Ей, тук трябва да сме. Разцвели. Метро достатъчно нежно, хорошо, мягко очень, даже бесшумно. Намного... За удоволствие? Нагоре, бе. Къде? Ето, бе. Аре... Мите да ние объркахме май, бе. А? Объркахме май. Не бе, тук така излезе нататък. Какво прави фикшена? Много хора, бе. А? Много хора. Много екшен. Его центъра, бе. Колко е часа? Колко е часа? Еми...
4,5. Да, там Има сме. половин час, бе. Хайде да се разходим по някой магазин. Там има, видиш. Хайде да, Ето, Ние във ония магазин взимахме вода. Хайде бе. Къде е магазин? И аз няма ходите ли там на мост ще се не. Ти знаеш кога паркинга на там надолу, не? Направо на паркинга ще чакам. Ще се объркаш бе, човек. Не, то не можеш направо бе. Ако ще вървим, да вървим, ай. аз се намера Аз ви казвам, някакво. че не съм в състояние да ходиш. Виж ли полички бе там? Ей, там само да идем, бе. Да видим нещо сладко, което ще направим падна тук. Ако няма. Évidemment, j'y étais, j'ai regardé, il n'y a pas de... Кучета, мучета, две поста. Това е сладко. Това е с улицата, е много яка тук. Да, ама тия кучи са по-чисти от него. Да. Що така ги чисти по цял Тук ден? ги обичаме. А? Обичат. Ей, това са рулет ли, бе? А? Е, там какво? Ти можеш да ми вземеш и туалет? Можеш пари? Да ми вземеш и туалет? Да ми вземеш и туалет? Можеш пари? Да, бе. Нещо просто да... Е, това не е нещо. Ама нещо ефтино. А? Тук е, това е скъпо сигурно. Някой го трети нещо е такова. Няма. Късно врачет. Ей, сега какво яд за този дилер. Така да ми се едеше и така дилер, че човек. Ама къде знам, че има такива работи. Аде, и аз да те разбирам. Това вече не ми държи място. Отива на някъде. Щом търсим сладко, къде? Някой магазин ще го има вайтоп. Ето има, но отива съдет. Да. Ей! Има чака, това ще говори. Дали да взема, но? Не.